Стресиращото нещо, което може да се случи на човек, който яде веднъж на ден, е да трябва да мисли всеки ден какво да яде този човек по 3 пъти на ден. Днес ще правим рецепта за бебе на 10 месеца под ChatGPT рецепта. Имам един банан, една чия пюре от тиква. Кафето обичам да си го пия в тази чаша. Мини палачинки с тиква, чия и банан. Нар с черен кимион. За който не е опитвал тези напитки, така звучи натуралната газировка. Наистина няма захар и наистина няма консерванти. Слагаме леко прецеденото пюре, мачкаме хубаво банана, чията. Повечето неща, които готвя за бебето си, са наистина по ChatGPT рецепт. И тъй като малкото шефче почне да получава фомо, както винаги си пие кафето студено. Слагаме яйцето, това са домашни ябълки, канела, бъркваме. Това брашно е много хубаво на око. Така трябва да изглежда. Оформяме. За тези капки е много важно да не ги правите много твърди. Идеята е да останат мекички отвътре, но сготвени заради яйцето и леко препечени отвън. Това е златния стандарт. Така би трябвало да изглеждат преди да ги изпечем. Слагаме ги във фурна на 200 градуса за 20 минути някъде. И как се надуват? Определено за импровизирана рецепта се получиха доста добре и със сигурност ще ги правя отново. Ето вижте ги отвътре направо. Аз си изядох 3 сочни, вкусни. Шефчето доста хареса. Изяде 4 или 5, което е супер много за него. Цялата рецепта ще кача в коментарите. Последвайте за още импровизирани рецепти.